Чай тъби, аз саунд не съм го гледал много от компилациите. Реборн, номер 18, я да видя. Тук има ли ме? Ня... А, имаме! Дайте го видим това. Леле, леле! Това Марсо ли е? Не, не е Марсо, добре. Това пак ли беше Патрик Чапин? На БГ Туича. Този преди малко. Щай ги за ягода да се разцепват. Да, да еба. Да, да еба. Амин. Хеликоптер, хеликоптер! Паракофер, паракофер! Пак се поставя, бе. Но направи тази опашка. A few moments later. О! Later. Патрик Чапин actually е хай ело български саппорт плеер, който не е жена! Ело, матко! Ело! Ти мръдна ли бе, брат? Поцелувай ме и излекувай ме! Да ми даваш да знам, но пак го искам! Знам диагнозата и чакам дозата! Аз направен бях на бомбони, бе! Аз откъде да знам? Не, това бе, брат, какво стана, бе? Който знае, знае! Тунда? Готово. Айде, сайд в билърите. Милиард IQ, бе! Здравейте, момчета. Каспър! Никой не е пипал! Тресни я, тресни я! Легенда! Той стримва с микрофона от слушалките. Кво крадеш? О, ти си взе камъче. Ти си взе камъче да си играеш с него, защото е камъче тук от време е да умреш. Това е моето камъче. Само аз мога да си играя с всичките тези камъчета. Сега с кво ще си играеш? И заради това. Чай сега, мога ли да го махна? Мога да ме направиш мод? Отнеми много време да загрее, че това е всъщност моят стрима, не е ли? Мога да ме направиш мод? Направи го! Мога да ме направиш вид? Ще бъдеш мод, братле! Ей! Побеснел съм! Как са почти минали, бе? Побеснех! Ви, некой да каже... It's fixed! Как ще е фикс? Не е фикс! Това ми е фикс! 6 минути имам още! 6 минути имам! 6 минути! Повесняк! Ти мръдна ли бе, брат? Така. Не газе. Бенцоко вече е 142 души. Хайде, чакаме ви 8 души. Как викат чалга певиците на представене? Като искат хората още да... Готови ли сте? Няма да питам. Как знаеш това? Уж си в друг жанър. Това има две жени в чата. В чата ми има две жени! Мегича дойде чувано на земята, има жени, хелло! На земята няма повече ни отколкото мъже! Споко само! Това, че има две жени в чата ми е най-недърнормалното нещо! Има ли жени в чата, чат? Има ли жени в чата, чат? Хелло, чу! Ти мръдна ли бе, брат? Ооо! Само е 4 няма, виж, че. Просто се казва на всичко, брат. Палма разцепил е, брат. Стак хета мит и изчезна, бе, пето! Апс, фашнете ми!
виж какво! Ей, хакер! Стефки, че е безсмъртен. Ой, ой, ой! Ясно синдрома, бойс. Играта почва като си едно от 10, я страшно. Брейнлаг. О, лясен! Майко! Не знам какъв съвет ти дам, матен ти слаб съм на куче. Ужасно слаб тролер! Гледни кръвта. На 17. Това си е. Не си на 17. Не бе! Не си. Изискин си. И сега едваната сме на 0 между другото. Е, това е супер. Майко! Брейнлаг, бе. Ей, тук така сме ние. Долу до... Къде си, майка ти? Гледат ма лек! Ма жив ли си? Къде съм? Жив съм, да. А, патрони! Патрони, спасете ма, ще поудя, лек. Ама къде са, къде са? Мей, тук е, бе. До мен е, бе, брат. Майка му, дай... Сърчка патроните на другото уръжа, лек, тръгвам да бягам. Е, така, отпреде, отпреде, отпреде. Майко, блякаут на ма целия лек. Ей, сега вече аз умирам лек. Ох. Абе брат, защо играят толкова с гилнет джепани бе човек? Аз бе б***та майн разхождам с кюта W-та в война говна, half HP не мога му взема. Защо, чогато има Divine Thunderer? Моля ли да разберем тази мистерия? А, ти си 0-6, брат, нормално е. Той е капутник същия, правил е капутник. Брат и компутата и не мога да ги убие нито единия. Вената ми се пръсна главата ми, човек. Каква е тази простотия? Ей, да, нищо не мога да правя, ти съм 100 пъпа от танка ви. Какво е това нещо? Майко мила. Добре, добре. Умри, бе, майка! Еврич зерът енджойер. Average Zerat Enjoyer. Аз слезнал е, лада. Той излезнал е, идиот. Как така, бе? А той излезна до над Паус, бе, брат. Не, бе, няма, бе. Смок. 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 Той скопна ли? Да, мисля, че е скопнал. Вау. Не! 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 Кво стана, бе, брат? То Стефки, че е легендарен. Еби му майката. Трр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 рr Това е автомат кючек на Стефчубент. А 240 херца толкова хубаво да ми се върши, брат, а че може да се върши? Ало, а го ли на стрима, бе?
Ало, ало! Бей, да ги избива, брат, по прави. Уф! And a happy new troll. Не бе, не бе, мълчи. Няма да вземе бомби. Не моля ти се! Бла, бай, к***! Не! Точно, точно. Начи! Да си ебни. Why are you doing that? Ей, браво, бе. Слушай ме много добре сега от сега нататъка. Никога повече не искам след минута и 30 да си вадиш ножа, разбрали? А може да изваря нещо друго? Друго може. Не може май, Twitch правилата казва, че не може. Гай, за какво става? Леле, какво стана? Спокойно, падаме, на гуми. Мамо! Леле. Не може май, Twitch правилата казва, че не може. Това е моста от другата страна на репа. Леле, какво стана? Спокойно, падаме, на гуми. Мамо! No way, no! No way, no way, бе, човек! Но това кой е? Кой е това? Това е фейкър? Това е фейкър. О, не! Моля! Моля! С какво поддържаш тази грива, Пресли? С майка ти. Бяхте супер публика, as always. Thank you. И нали знаете, само аниме и тести. Не, нико не! Нико не! Чакам диагнозата! И чакам дозата! Уф! Уф! Легенди! Ама чакай, Патрик Чапин е на тъмнела. Да. Българин стример Compilation Reborn 12. Това съм го гледал тук, аз съм на тъмнела. Това е преди 2 месеца. Той прави толкова много компилации. Чакай, Пресли реагира. А, да, това е онова, да. А, той го е качил, има 18 000 гледания. Това, обърках копчето, джебейт на го малко. Гледай другите. Не, няма да ги гледам другите. Цъка ми се лига, дайва.